Здравейте! Започва предаването Знания БГ от студиото във Варна с мен Нора Бочева. Днес тема в предаването ще бъдат заниманията извън училище и преди училище, а в студиото ще разберем какви са съвременните измерения на българския феномен читалището. Ето какво предстои да видим в Знания БГ. Как да се предпазваме от фалшивите новини? Ученици от училище Гео Милев повишиха медийната си грамотност с помощта на БНТ 2 във Варна. Платон и Сократ се срещнаха в римските терми. Първа езикова гимназия започна традиционния вече фестивал на историята с философски диалози. Какво е да си директор на детско заведение? Драгомир Бакалов за работата си в детска градина Петър Берон. Варненските учители получиха по 8 дни допълнителен отпуск за тази година. Телевизионният център във Варна отново се превърна в мини-академия. Все по-често интересът на младите е насочен към това какво всъщност са фалшивите новини, защо са опасни и как да ги разпознаваме. В обучението в БНТ Варна участваха 24 ученици от училище Гео Милев, а темата беше повишаване на медийната грамотност на младежите от град Варна. Регионалният телевизионен център беше партньор на сдружение «Моят град» в рамките на проекта «Аз и дигиталната реалност». Според индекса за медийна грамотност, България е сред страните, които са най-уязвими от фалшивите новини. Обучението се провежда вече за втора година. Как се създават новините в медиите? Разпознаваме ли фалшивите новини? Как да се справим с натиска от невярната и подвеждаща информация? Отговори на тези въпроси потърсиха ученици от 9 и 11 клас от училище Гео Милев. Те участват в проекта «Аз и дигиталната реалност» и най-интересната част от него беше посещението им в регионалния телевизионен център във Варна. Марията Бобева и Зоя Черешарова разказаха и показаха на учениците дългия и понякога тежък път при подготовката и излъчването на една телевизионна продукция. Учениците разгледаха студиото на БНТ във Варна и влязоха в ролята на репортери и водещи за първи път. Здравейте, казвам се Катрин Мария Йорданова и съм ученичка от училище Сол Гео Милев. И днес бяхме в студиото на БНТ във Варна и ще интервюирам моя съученичка за какво й хареса в студиото. Здравей! Здравейте, приятно ми е. Как се казваш? Петя Калянова Александрова. Какво ти хареса тук? Хареса ми залите, декора и камерите, качеството и всичко като тя беше много впечатляващо. А би ли искала да работиш като режисьор или гримьор? Да. Видях, че също така и четеше AutoQ-то. Хареса ли ти това? Хареса ми да чета AutoQ-то, но Свелина се справи по-добре от мен. Добре, благодаря. Здравейте, аз съм Калян Александров и днеска сме в ефирата на БНТ с нашия гост Свелина Стоянова. Днеска ще интервюираме за деня, който тя прекара в студиото на БНТ. Здравей, Свелина. Здравейте. Какво е вашето впечатление от студиото? На мен лично много ми хареса. Разгледах доста интересни неща и ми обясниха също много информация, която не знаех. Беше ми приятно. Лесно ли ти беше да чеш AutoQ-то в някои от новините днес? Да, беше ми лесно. Хареса ми как чета и ме похвалиха дори. Ми става приятно. Забелявах, че ти в гримьорната хареса ли ти? Искаш някой ден, ако пак е дошъл тук да те гримират, да участваш в някой предаване? Надявам се да имам тази възможност някой ден, но за сега само ще я гледам, няма да я използвам. Здравейте, уважаеми гости на предаване БНТ. Аз съм Мирия Нюбева от Средно училище Гео Милев, а това до мен е моята съученичка Натали Февзи. Здравейте. С какви очаквания остана от предаване БНТ? Ами, много ми хареса тук, студиото, гримеорната и всичко е много яко. Обясниха ти малко по-подробно как се работи тук, как става всичко, хареса ли ти, интересно ли ти? Да, много ми е интересно. Ако имаш покана от директора, би ли дошла пак? Да, и то с удоволствие. Ако имаш възможността да работиш тук, какво би работила? Ами, може би бих била зад камерите. Зад камерите? Да. Ти хареса най-много? Да. Пробвала ли си някога така? Ами, не. Каква е социалната отговорност на обществените медии да възпитава децата, да различават фалшивите от истинските новини, да бъдат медийно грамотни най-вече?
Много важна задача е това за обществените медии, защото децата живеят наистина в среда, в която ги заливат информация от всички страни. И тази медийна грамотност е важна за тях, защото те трябва да знаят признаците, по които да разпознават една новина реална от фалшива. И това е нашата задача, да им подскажем пътя, начина, по който да стигнат до тази новина, как да проверяват, кой да им помогне, ако се окажат в трудна ситуация, какви въпроси да си задават, когато четат една информация, така че да стигат до фактите по своя път, по своя си начин и да изградят критерии за различаване на новината, която е истинска, от пост-истината. Регионалният телевизионен център във Варна не за първи път е домакин както на студенти-стажанти, така и на много ученици, които са любопитни какво се крие зад телевизионния блясък или искат да повишат медийната си грамотност и да развият критичното си мислене. Домакин на много ученици с различни интереси е и едно от най-старите читалища във Варна, Народно читалище Христо Ботев, създадено през 1928 година. Началото на месеца постави и начало на новата творческа година там. Какви са културните, образователни и развлекателни дейности, предстои да разберем от Франциска Йорданова, секретар на читалището, която вече е наш гост. Много ми е приятно. Добре дошли. Мерси. Госпожо Йорданова, всяко читалище е уникално само по себе си. Какво е характерно за читалище Христо Ботев? Какви дейности развивате? Вие сте с опит вече 40 години в читалищната дейност. Толкова са, наистина. Но за мен не са много. Смятам, че читалището е вече 90 години. Живот и здраве, може би аз ще поработя още 50, за да станат 90. Дай Бог. Дай Бог. Това в кръга на шегата. Да ви кажа, в различните години читалището е развивало различни дейности и допреди 5-6 години се славихме с това, че ние сме танцуващото читалище. Там имаме български фулклор, имаме спортни танци, имахме рок-н-рол, имахме капоера, имахме съвременни танци, модерен балет. И винаги сме имали езици, английски език. Всъщност нашата школа, Мисис Янова, това е най-добрата преподавателка, мога да кажа, в града. Ето, страхотна. В момента виждаме и... Това е ансамбъл Варна. Да, ансамбъл Варна. Да. Много години сега, ноември месец, на 21-ви, в зала Конгресна, на Двореца на културата и спорта, ще отбележим 60 годишнината на ансамбъл Варна. И заповядайте, варненци трябва да бъдат съпричастни на страхотни изживявания, които подготвя нашия ръководител Юлиан Станев. Не безизвестния, сигурно го познавате и вие. Разбира се. Дълги години в сферата, както и неговата майка и баща, неговата съпруга. Те са потомствени хореографи. И с много обич се работи. Да, личи се и от резултата, който се постига. Така е. Но в момента в сферата на фолклора имаме певческа група, която е Надежда, която е за възрастни хора. Това са пенсионери, които всеки вторник се събират, пеят, ходят на конкурси, ходят на фестивали, записват в студия своите песни и са много амбициозни. Аз много се радвам за тях, защото както се обучават малките деца, така и възрастните трябва да имат средище, където да общуват, да обменят своите интереси. Имаме, какво да ви кажа, клуб по спортни танци, аз ви казах, имаме модерен балет. Сега тази година опитваме да направим нови форми, които са в джаз и поп пеенето, както за деца, ученици, така и за възрастни.
Това е школа, която ще подготвя както хора, които искат професионално да се занимават с пеене, така и други, които искат да развият своя глас, да се радват и да могат да попеят на близки и познати. Да. Да. Казахте за възрастните хора. Една много добра идея, но по отношение на учениците, от какво се интересуват те? Сега последно, най-новото нещо, което е кинокурс. Те се интересуват от вашата професия, от това да бъдат пред камера. И от това... репортажа да. Преди вашето гостуване видяхме също. Видяхте, те са много хора. Любопитни за тези неща. Те искат да могат да имат хубав изказ, когато са сред хора, да могат да комуникират правилно. И смятам, че ще им помогне много, защото в момента аз се страхувам малко от технологиите, които децата не разговарят. Те дори по телефона не разговарят. Те си пишат съобщения, не винаги макар грамотно. Макар и седнали един срещу друг. Да, това не е много добре според мен, но това е технологията, е такава. Така че ние би трябвало да намерим форми, с които да ги накараме да се себе изявяват, за да могат другите да ги оценяват. И това е също важно. А да рисуваш с чаша вино е също още нещо, което правим. Докато децата се занимават с рисуване, техните родители да могат също да се забавляват със същото изкуство, за да могат да са съпричастни на това, с което се занимават децата. Но имате един нов похват – възпитание чрез музика. Какво представлява? Той е вече 2 години. Това е за деца от 1 година до 3 годинки. Това са бебетата с майките си, които се забавляват с различни музики. Похвата, нали, да могат ритмически да възпроизвеждат музиката. За това, че да говорят и да пеят. Понякога децата се затрудняват да говорят, но много по-лесно им е да пеят, вместо да говорят малките. И много е забавно и много хубаво. Добре, това е световна практика. Прекъсваме за кратко нашия разговор, за да покажем машина на времето, която доведе във Варна Платон и Сократ, а екип на Знание БГ се срещна с тях. За трети път учениците от Първа езикова гимназия участваха в философските диалози, провокирани от античната философия. Срещата е само част от фестивала на историята. Акцент в тази годишното издание бяха държавата на Платон и към себе си на Марк Аврелий. С учениците ни срещат Светлана Ганчева и операторът Александър Георгиев. В основата на фестивала е клубът по история на Първа езикова гимназия. Франсис участва още от първото издание, Самуил се включва миналата година, а Виктор е дебютант във философските диалози. На мен ми го предложи госпожата ми по история, Нели Димова, да се присъединя днес тук и да участвам в една от сценките. И аз с удоволствие приех, защото ми се стори доста интересно и ми харесва римската атмосфера, която нашия град отлично ни представя и показва. Важно ли е според вас в училище да има такъв предмет философия и всички да го учат? Със сигурност не е маловажно. Не мисля, че съм аз този, който трябва да казва кое е важно и кое не. Всеки си избира какво трябва да учи, всеки си избира какво иска да учи, какво му е по вкуса. На мен ми допада, харесва ми философията, има какво естествено да се открие в нея. И като цяло философията е нещо, което наистина всеки сам открива за себе си и до което трябва сам да достигнеш, а не да видиш на готово. И предполагам, че да имаш такъв предмет в училище ти помага да достигнеш сам до тези изводи. Според мен е важно да имаме познания във всяка една наука, дали тя ще е философия или част от природо математическите науки, няма значение. Според мен е доста важно, защото както в случая една от темите, които засягаме днес е за богатството и за бедността, която е тема, която е валидна винаги и винаги ще бъде. В случая мислите на Сократ и то, че и бедността и богатството могат да помогнат и да попречат, разбира се, на един творец. Тази идея развиват Самуил и Виктор в тази годишното издание на философските диалози. Ние открихме други неща, които стражите трябва да пазят по всякакъв начин, да не проникнат незабелязано за тях в държавата. Какви са тези неща? Богатството и бедността. Първото поражда разкош, безделие и стремеж към нови неща, а второто пък създава малодушие и пороци наред със стремеж към нови неща. Наистина това е така.
Но Сократе, ами по какъв начин държавата ни ще бъде в състояние да води война, щом е лишена от пари, особено ако бъде принудена да води война с по-голяма и по-богата държава? Явно е, че с едната е по-трудно, но с две такива държави е по-лесно. Защо пък говориш така? Защо? Можете да разберете, ако проявите малко повече любопитство и потърсите отговорите в държавата на Платон. Но всъщност, могат ли познанията по философия да помогнат за решаване на днешни проблеми? Не бих казала, но определено би било помогнало на човек да погледне на света по един различен начин и да разбере как различните хора гледат на него и би стигнал до едни доста различни, може би нови прозрения за самия себе си. Говори ми, за да те видя. Е едно такова прозрение, формулирано от Сократ. Как можем да го тълкуваме днес? Можем да дадем пример с нашето онлайн обучение, тъй като ние преминахме през него. Комуникацията между двама души трябва да става очи в очи. Когато ти го виждаш, ти можеш да видиш начина по който той използва различни жестове, за да може да обясни това, което ти говори. Ти виждаш, че той наистина го говори и с различни жестове и мимики той би могъл да те провокира наистина да помислиш на това, което той говори и в същото време да му стане по-ясно. Аз мисля, че е важно да се говори очи в очи и наживо. И това, което казахте, че по този начин се сваля маската от човек. Също така зависи първо от това дали той иска да си свали маската, второ от това дали ти би видял това, което е под неговата маска, ако той се опита да ти го покаже. Да, абсолютно съм съгласен с това. Мисля, че точно феноменът COVID помогна адски много на цялото човечество да разбере, че новите онлайн комуникации и комуникиране чрез чат не са достатъчни, за да можеш да опознаеш истински човек и да видиш какво той чувства, мисли и по какъв начин вижда теб, приятелите ти и всичко. Затова мисля, че живия контакт очи в очи е много по-стойностен и по този начин много по-бързо можеш да разбереш един човек дали е твой тип или не, или дали той те харесва или не, или дали наистина е откровен или не. Ето пак говорим за комуникацията, не само между младите хора, но по принцип как се развива читалищна дейност? Как развивахте читалищна дейност по време на пандемия? За всички беше трудно, как се развиваше самата дейност? Когато бяхме затворени, докато се реорганизираме, беше много тежко. И какво правихме? Ние направихме нов интериор. Бойдисвахме, украсявахме, направихме, заповядайте, да. Наистина е много приятно, определено, когато се влезе при вас в читалището, но настроихме се с онлайн преподаване. Мислихме какво да правим след като премине пандемията, как можем да развиваме нашата дейност. И когато отворихме с всички, всички предписания, нали, които бяха препоръчени. И в момента сме така. Ограничаваме се с половината от децата, нали, да бъдат в залите. Имаме дезинфекции и всички неща, които са. Но за да задържим децата в школите, няма начин, ако не ги изявяваме. Да, ето сега в момента нашите зрители могат да видят един турнир по спортни танци. Вие успяхте през годините да превърнете Варна в световен център на спортните танци. Младите хора привлечени ли са от този красив спорт и има ли интерес към него? Да ви кажа, няма друг спорт, който да е толкова свързан с изкуството. Защото спорно е. Преди години не беше спорт, нали? Беше към изкуството, към културата и изкуството въобще. Но в годините, понеже много деца имат и трябва да се съпоставят, трябва да има състезание. След като има състезание, значи е спорт. И подготовката е много тежка, защото танцувайки една минута се изразходва повече енергия, отколкото когато един бегач бяга на 100 метра. Спринтьорите. Страшно много напрежение. Но това е изключително
приятно и за гледане, и за танцуване. Ние имаме деца от 5 години, имаме и възрастни за 70, които танцуват в школите. Това е спорт, който е докато си жив, докато си здрав, можеш да го практикуваш, защото в света има световни, европейски за синьори шампионати, официални, нали? И това се практикува цял живот. Благодаря ви за участието. Ще отразим всички тези фестивали, които предстоят и които ще организирате. Успех ви пожелавам в новата творческа година. Дано наистина да е успешна за всички нас. Дано. За почти всички деца образованието започва в яслите и градините, макар те да не го съзнават. И всеки от нас, дори и смътно, си спомня образа на първата учителка, с която е учил песнички и танци. За по-възрастните това еднозначно е била другарката, но дори и за днешните деца това е госпожата. За разлика от скандинавските държави, например, където отдавна не е изненадващо на килима в градината с децата да си играят дългокоси, татуирани батковци, в които родителите разпознават някои от любимите си метал музиканти. Колко деца у нас обаче са били в детска градина с мъже-преподаватели? Те все още са малко, но доказват, че не само имат място в тази феминизирана професия, но и се справят добре. Колегите Даян Михайлов и Александър Георгиев ни представят Драгомир Бакалов. Той ръководи детска градина Петър Берон. Сега всички му отиваме на гости. Драгомир Бакалов ни посреща в една от най-добре изглеждащите градини във Варна – Жирафче, която е филиал на Петър Берон. Няма как да не го попитаме още в началото как се чувства един мъж начело на детска градина. Доскоро мислех, че няма други колеги, които да се ангажирали с тази амбициозна задача. Аз произхождам от учителско семейство. За мен до голяма степен беше въпрос и на чест, но в детската градина намирам смисъла на реализацията на себе си като творческа личност. Заниманията с деца никога не са били просто работа. Мнозина го определят като призвание и затова се занимават с малките, с удоволствие и грижа. Основна моя задача, както и на екипа ми, е да дадем максимално от себе си, за да можем да направим така, че детството наистина да бъде щастливо и децата да получат всичко това, което заслужават. В крайна сметка, това са хората, които ние очакваме да имат отношение към нас и да ни отглежда така, както ги отглеждаме и ние, с много грижа и с много любов. Как се отнасят към директора си малките възпитаници на Жирафче? Питаме самия директор. Нормално. Те са усмихнати топли същества, които едва ли правят полова диференциация по какъвто и да е признак. Грижовността към тях връща отговор като топли послания, прегръдки, макар и в условията на COVID, в новите реалности, близостта с децата е нещо, което преражда всеки един човек. Това, което се чува от двора на градината, потвърждава, че децата тук се чувстват добре и се забавляват, което е най-добрата атестация за всеки учител и директор. Още повече, че забавното, с което се занимават децата, е също така и полезно. В момента се намираме в филиал Жирафче, в дворната му част. Това, което наблюдаваме, което така е изключително много ме радва и топли сърцето ми, е подготовката за компостиране. Работим по доста проекти, които са с екологична ориентация. Тук скоро ще има и зелена класна стая, изградена с екологични материали, а децата ще се научат да опазват природата. На нас ни е интересно какво означава компостиране. Компостер е една голяма кутия, защото вътре ще се сложат някакви неща. Какво бъде да слушаш? Компостер. Компостер? Какво е компостер? Да забираме заедно. Една такава кутия. Голяма. Вкъщи бъде да слушаш ли? Помагаш ли на баща? Ами, там няма какво да бъде да слушаме. Цялата къща е направена. Трябва да наберем сухи листа, сухи треви и да ги сложите вътре. И да ги сложим вътре, хартия и черупки от яйца. Получаваме биотор. И получаваме билка. Биотор. Биотор.
Заниманията в градината протичат в приятна среда. Част от нея е създадена от самите възпитаници на жирафче. Правихме есенна картина. Каква е тази есенна картина? Аз не съм правил. Тази есенна картина е с много есенни неща, да може да благодарим на есента, че ни дари много плодове. В детската градина има специална система за пречистване на водата. Тя минава през 5 степенна филтрация и обратна осмоза. Провокиране нашата нагласа и нашата принципна позиция, че планетата трябва да бъде опазена. Част от един от най-сериозните проблеми това е замърсяването с пластмаса. И по инициатива на община Варна, заедно с неправителствения сектор, се включихме в това да може да се осигурят за всяка една от групите. След чаша чиста вода се разделяме с децата от жирафче, защото те имат още много важни занимания преди мама и татко да дойдат за тях. Завършваме това издание с добра новина за преподавателския състав. Варненските учители получиха допълнителни 8 дни отпуск, след като беше подписан анекс към колективния трудов договор за текущата година. При подписването всички страни подчертаха, че от години условията в колективния трудов договор на учителите във Варна са по-добри от заложените на национално ниво. Анексът към колективния трудов договор в образованието в община Варна ще е актуален до края на календарната година. Промените са свързани с договореното на национално ниво и са свързани с коронавирусната пандемия. В този анекс са договорени 8 дни допълнителен отпуск за тази година за всички педагогически работници от системата на образованието във Варна. От началото на учебната година синдикатите започнаха да събират и конкретни предложения от всички учители в общинските училища. Те ще бъдат обобщени и заложени в колективния трудов договор за следващата година. Около 50-60 имаме конкретно ние. Колегите от другите синдикати също събират и всички тия предложения ще ги обобщим и ще бъдат внесени в новия колективен договор, който ще бъде подписан или за Коледа, или в началото на януари. Предложенията са много интересни във връзка с актуалната епидемична обстановка, с обучението, дистанционното обучение, с частни ученици, с различни отпуски. Заедно с събирането на предложенията се провеждат срещи и дискусии между работодателите и синдикатите. За работодателите най-големите предизвикателства в момента са свързани с заболяване на човек от персонала и с преминаването към и от дистанционните форми на обучение. Водим преговори за това какво синдикатите, учителите чрез синдикатите биха желали да се промени в училищата и съответно ние като работодатели да можем да откликнем на техните така тревоги, виждания. В момента сме в процес на преговори. Клаузите в анекса са оформени след анализ на финансовите данни. Предвидените 8 допълнителни дни отпуск могат да се ползват до края на тази календарна година без право на прехвърляне в следващата. Предвид в това, че обстановката е тежка с COVID, който има нужда да може да ги ползва и разбира се, тези дни ще се дават с разрешението на директорите по места. Ние даваме тази възможност и след направен анализ, че бюджетите ще издържат до края на календарната 20-та година. Но мисля, че Варна и общината сме достатъчно силна финансова община, да можем да посрещнем всякакви предизвикателства във връзка с COVID, особено в образователната сфера. В общината предстои анализ на данните и за конкретните бюджети в образованието през следващата година. Така завършва предаването Знания БГ от Варна. От екипа ни приятен и успешен ден!